Благодарност давам думата на заместник кмета на община Стара Загора, господин Радостин Танев. Добър вечер. В навечерието на най-светлите празници от годината, за мен е чест за трета поредна година да бъда тук. 3 години изпълнени с много история, с много традиция и това, което виждам всяка година е, че има все повече и повече млади хора, които се включват и най-вече деца. Това означава само едно. Ние запазваме традицията си, ние продължаваме традицията си и показваме, че Стара Загора има най-прекрасните деца. Успех на всички и светли празници! Благодарим на господин Танев за уважението и за приятелството. Игнаш ден е първият зов на зимата, тихият звън, който отваря портата към Коледа, денят, в който всяка стъпка през прага е знак от съдбата, а първият гост носи късмет, благослов и светлина. Затова домът се готви като за чудо, пълни се с дарове, топлина и надежда, а всяко сърце трепти като свещ в очакване на доброто. Тъй по стар обичай на Игнаш ден домът се пълни с добрина. Първият гост носи късмета, а първото хоро – радостта за цялата година. Жито златно, боб зелен, във всеки дом да бъде благодат. И огън да ни топли нощ и ден, на детски глъч дома да е богат. Какво си говориш, бабо? Какво си шепнеш? Наричам си, Чедо, наричам си, че днес е голям ден, Игнаш ден. Ще ни дойде гост и по него ще разберем каква ще е годината. А до вечера дядо ти ще вземе секирата и ще отиде в гората да ни отсече бъдник. Коледарите ще се съберат, да си изберат водач, да си украсят кълбаците и да си подготвят песните. Кой ли толкова срамно ни е чукал на вратата? Я да видим! Влизай, влизай! Здравей! Здравейте! Нося ви доброто! Я да видим, ти добър човек ли си или да те кръстосам с метлата? Я кажи сега, отде идеш и що ни носиш? Отдалеко ида, бабо! Отдалеко ида, но само добро ви нося. С песен на уста. Виждам по очите ти, добър човек си.
Хей, дядо, снахи, чада! Идвайте, добър човек ни дойде на гости. Да си го посрещнем както си знаем, както подобава. Здравей, дядо. Добре се не заварила. Сега да се повеселим, че с добър гост и веселбата е по-сладка. Музика да засвири, песен да запее, нозете да заиграят, на хорото да се хванат. Ха да се повеселим!